двете. Так, това е темата. И така, какво всъщност означава вяра? Думата вяра. Сигурно всички знаем в Библията стихове, сещаме се за стихове, които определят вярата. Някой да се сеща някое място? Въпрос към младежите. Къде? Евреи 11. Там, където племените, че за вяра, където са. Къде това? В Евреи 11. Да, Евреи 11 глава, първи стих, точно така. Има и на много други места, където се говори за вяра. Едно от тези места, също ще го прочетеме после, за вяра и дела в Яков. Там ще прочетеме някои неща. Речника всъщност определя вяра, думата вяра, като пълно упование или доверие в човек или в предмет. В случая и двете неща ги определят като вяра. Според Ричард Докинс, това е един биолог, който в началото на 21 век е бил много популярен със своя атеизъм. Той не ни е важен, просто да кажа кой е. Той казва, че да си убеден в нещо, независимо от доказателствата, ама точно заради липсата на доказателства. Всъщност това го определя той, че това означава вяра. Когато има липса на доказателства. Това са светските определения. В Библията, естествено, имаме други определения. И сега въпросът ми е: защо ни е необходима вярата към младежите? Какво мислите вие? Защо е толкова важна и Библията определя, дава такова значение в нея за вярата? Защо? Смятате, че тя е важна? Заради така наречената константа вяра с дела. Добре. Точно заради това, може би не едно от тия работи. Да. Ако вършиш добри дела само, но нямаш вяра, пак келфайда. Да. Добре. Това аз го давам като пример. Да. Някой нещо друго от младежите? Те са само с тази страна. И тук са млади, да? Малкият Дани. Кой е малко? Добре. Така, добре, значи, хубаво. Смятате ли, примерно, че ако имаме вяра, ние вярваме в Бог, и вярваме, че Той е способен на всичко. Вярваме ли го това? Вярваме ли, че Бог е способен на всичко? А мислите ли, че ако му поискате нещо, ще ви го даде? Зависи какво е смисъл, дали е смисъл... Ами ако ви го даде, въпреки че не е добро за вас, ще ви го даде ли, примерно? Ако знаете, че не е добро, ма вие много настоявате. Дали ще ви го даде? Според мен пак не. Ако имате вяра? Според мен не. Според мен не. Какво мислиш? Според мен не. Че до някъде, да. Другия вариант е смисъл да ти го даде, за да може ти да видиш, че не е хубаво. Смисъл, това е също вариант. Понякога също може така да постъпи Бог. Да ни даде нещо, защото много настояваме и да видим, че всъщност не е най-доброто. Може и така да стане в някои случаи, Добре. Ами, сега искам да прочетем едно място тук от Битие, 12 глава, да въведеме малко. Битие, 12 глава, 1, 4 и 5 стих ще ви прочета. Тогава Господ каза на Авраам: излез от отечеството си, от рода си и от бащиния си дом и иди в земята, която ще ти покажа. И така, Авраам тръгна според както му каза Господ, и Лот тръгна с него. А Авраам беше на 75 години, когато излезе от Харан. Авраам взе жена си Сарая, племенника си Лот, целия имот, който бяха спечелили, и хората, които бяха придобили в Харан, и излязоха, за да отидат в
ханаанската земя. Тук, нали, това, ви го прочитам този идват хора, ще изчакам само за момент. За да оставиш всичко и да поеме просто някъде към някаква си непозната за него земя. Втория като принасяше Исак в жертва. Да, точно така. Не го не принесе ли? И тук това, което искам да изкоментираме върху тези стихове е, че наистина Авраам, ние виждаме, че той постъпи с вяра, като тръгна на място, където въобще не знаеш къде отива и абсолютно се довери на Бог. Обаче вие смятате ли, че може да се довериш по този начин на Бог, ако не го познаваш, ако нямаш близки отношения с Него, ако не си посветен на Бог? Дали можеш да се довериш по този начин на Бог? И също много важен въпрос е, ако ние не се доверяваме по този начин на Бог, нашата вяра, доколко е вяра или само изповед? Това, което мислим за Бог, е просто само изповед. Вярвам, че Той е Бог, вярвам в Него, Той е Христос, Той е Спасител, Той е Създател на небето, на земята, на всичко. Но доколко тази вяра е такава вяра, че да ни приближава при Бог, да го познаваме повече и съответно след това да му се доверяваме. Мислите ли, че има някаква връзка всичко това? Защото ако Бог е казал на Авраам да направи нещо толкова сериозно, ако Авраам наистина не е познавал Бог лично и не знае кой е Бог, дали ще му се довери наистина да го направи? По-скоро не, нали? Не вярвам да се довери на Бог. Чух някакъв глас там. Какъв е този глас? Сигурна съм, че го е познавал и знае какъв е Бог, и знае кой е Бог. И затова, без да знае къде отива и какво ще го очаква, той си взима целия род, жената, децата, всичко, което му принадлежи и тръгва. И очаква, нали, Бог да го заведе някъде, където е добро за него мястото. Това е важно да го отбележим, нали, че вярата не е само изповед. Тя е и не е само спасителна вяра. Между спасителна вяра също има разлика на ти да повярваш, че Христос е Господ. И до там, може да спреш до там. Може да кажеш, аз вярвам, че Христос е Господ, повече не ми е нужно. Не ми е нужно да се посвещавам, не ми е нужно да се жертвам. Това ми стига. Но дали наистина тази вяра е достатъчна, за да имаме ни такива взаимоотношения с Бог и да можем да се доверяваме, и както Словото казва, че на Авраам това му се вмени за правда. Нали така? Това дело, което той направи, като тръгна, Бог нали му го вмени за правда това нещо. Но за да стигнем до там ние, нали, примера е, че трябва и да го търсиме. И да имаме нали, лични и дълбоки взаимоотношения с Бог. Много повече от една изповед кой е Христос и че вярваме в Него. И че Той е Спасител и Господ. Нали, много повече от това. Сега ще го прочетем по-нататъка. Ще видим и този момент, нали, колко е важно това. Нали, не е само приказки, така да го кажем. Сега ще прочетем в Яков. 2:19-20. Първо. 19:2. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче искаш да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е безплодна. И тук, нали, Яков дава точно този пример, че бесовете също вярват в Бог. Те го виждат, те го знаят. Те вярват даже повече от нас, сигурно. Да. Те го виждат. Да. Обаче това няма да ги спаси. Нали? И тук говорим за нещо различно. Това да вярваш в нещо, че съществува и в действителност твой живот да бъде посветен и живот на вяра. Това са две малко различни неща. Нали? Има много хора, които
идват на църква, почват да ходят на църква и остават до някъде в началото се стоят. Никога живота им не се променя. Обаче те казват, аз вярвам в Христос, да, Той е Спасител. И наистина изповядват това нещо. Но в същото време няма промяна в тях. И аз мисля, че това се дължи именно на това познаване на Бог, което те всъщност не са достигнали до там да познаят Бог по един по-личен начин, по един задълбочен, да четат Словото, да го изследват, да имат връзка с Исус всеки ден. За да може това наистина да възпроизведе в тях този тип вяра, който Бог го вменява за праведност това. Вече такъв тип вяра ние можем да вършим дела, които да показват, че ние имаме такава вяра. Защото иначе би било само едни дела и да си мислим, че заради тях ще спасим. Има пълна с хуманитарни организации, Червен кръст, лекари, там какви бяха най-различни по света, където ходят. Но те не могат да се спасят заради това добро нещо, което вършат. И те наистина го вършат с добро сърце и имат желание за това. Но те без Христос не могат да се спасят. Следователно и ние така. И можем да четем надолу. И се изпълни писанието, което казва: Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Но искам тук да забележим, че повярва в Бога не означава вярва, че има Бог. Не смятам, че става въпрос за това. Просто вярвам, че има Бог. Не. Тук повярва в Бога за мен е нещо много по-задълбочено. Т.е. едни лични взаимоотношения с Бог, заради които Той му се доверява. И въпреки, че не знае къде го праща и не знае къде отива и какво ще нищо не знае, Той му се доверява, защото го познава и може да го направи. Се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не се ли оправда чрез дела, като прие пратениците и ги изпрати бързо през друг път? Защото както тялото, отделено от духа, е мъртво, така и вярата, отделена от дела, е мъртва. И тук Яков всъщност се опитва да обясни, че една истинска жива вяра, тя е действена вяра. Това, което Бог очаква от нас, ние го вършиме. Дори да не разбираме в момента защо го иска Бог от нас. Дори, примерно, да няма някакви свръхестествени показатели около нас. Нищо не се случва, кой знае какво. И се чудиш, това сега да го правя, да не го ли правя? Или защо да го правя? Аз го направиш, ама че как ти сигурно, нали, какво правиш? Точно за това става въпрос, нали? Яков това се опитва да обясни, че една истинска вяра, тя се показва в живота на християнина. Хубаво е да си го прочетем по принцип, нали? Тук пише също: така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще каже някой: ти имаш вяра, пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Нали, точно това, което преди малко говорихме, е, че едното е свързано с другото. Но вярвам, вярвам в себе си и разбирам, че за да имаме такава вяра наистина, която да върши тези дела, ние наистина трябва да познаваме Бог. Да имаме лични взаимоотношения с Него. Не просто да си казваме: аз вярвам в Бог, аз хора на църква, по-друго. Стигам толкова. Нали? Не е само това. Ако сме само до там, ние не можем да имаме такава вяра. Да. И сега можем да прочетем в Евреи нещо друго да кажем по-интересно за вяра и делата. Някакви въпроси имате ли по този въпрос? Вяра и дела. Нещо, което примерно не го разберете така или нещо не ви е много ясно. Да го коментираме просто. Или някакви въпроси, нещо, ако имате. Всичко ви е ясно. Или да. Не е ясно. Всичко не е ясно. Да.
Разбрахте ли го? Какво означава вяра и дела? И защо са взаимно свързани? И всъщност за каква вяра говорим? Защото ако говорим, примерно, за спасителна вяра, казваме в Ефесяни, пише, че човек е спасен от вяра, която е дар от Бога, нали, от благодата, чрез благодат. За да не се похвали никой. Тази вяра, която ти приемаш в сърцето си, нали, че Исус е Христос, че Той е Господ, и тя наистина ти помага да разпознаеш кой е Христос. Чрез това нещо идва, нали, после Святия Дух, който ти открива истината за Христос, за спасението. Това е тая спасителна вяра, която ние започваме с нея. И наистина тя е дар от Бога, защото ние сами не можем да го постигнем. Затова е благодат, защото тя е просто подарък. И Бог ни помага чрез тази благодат ние да можем да вършим много неща, които сами не бихме успяли да вършиме. Да искаме неща, да ги правиме. Дори в нашето ежедневие, когато имаме, нали, ежедневните си неща и време с Бог и всичко, когато се сблъскаме с най-различни трудности, ако я няма тая благодат, ние не можем да се справиме. Нали, това е благодат, това е подарък от Бог, който ни дава чрез Святия Дух, който работи вътре в нас, да желаем нещата да ги вършим по определен начин, да не искаме, примерно, отново да вършим грехове, да не искаме отново да се връщаме в света, да не ни вълнува там това, какво се случва там, нали, какво правят там младежите, хората по дискотеки, по барове, нали, ние искаме да се стоим вкъщи. Това не го правиме ние, това го прави Бог, чрез своя Святи Дух и чрез тази благодат, която ни дава ние да побеждаваме всичко това. Не е наша заслугата. Но в същото време, ние когато имаме общение с Бог и имаме лични взаимоотношения с Него всеки ден, ние можем, нали, да постъпваме нашите дела да бъдат съответно, да съответстват, да отговарят на вярата, която имаме към Бог, защото все повече и повече го познаваме и започваме да му се доверяваме. И сега ще прочетем в Евреи, там където казахте стихът. Само да отида до там. 11.1. А вярата е даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. Как го разбирате този стих? Даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. Сляпа вяра. Не си виждал Бог, обаче знаеш, че вярваш. Не си виждал Бог, обаче вярваш на Него. Да. Ето го примера с вятъра. Виждаме ли вятъра? Няма. Го усещаме. Ето знаем, че съществува. Абсолютно същото е. Като усещаме неговото присъствие, когато това е един от признаците, че, нали, съществува. И имаме пълното, нали, и сме напълно уверени, че може да вярваме. Да. Тоест, вярваме нещо, което не сме го видяли, което не сме го получили, обаче го вярваме, че го имаме. Или ще го имаме. Нали? Нещо такова. Иначе, нали, този стих описва именно тази вяра, която Бог иска ние да имаме. Нали, той чрез този стих ни учи каква вяра иска да имаме ние, как да живееме ние. Нали, с това описание, което тук дава авторът в Евреи. И тук мога да прочета някои от нещата, защото са много интересни. Не, че не сте ги чели, но ще ги прочетем и ще ви кажа, нали, тук съм се записала някои от точките, какво означават. Защото поради нея, понеже тук говорим наистина за вяра, която Бог иска да вижда в нас и тя трябва да бъде част от нашия живот. И тук има доказателства, нали, за тази вяра, как хората преди нас живяли на земята, как
тази вяра им е помагала да преминават през различни ситуации. Тоест, ние ако нямаме наистина такава вяра, когато дойде при нас трудна ситуация, ние ще се откажем, ние няма да можем да се справим. Ние ще се откажем от Бог или ще се обидим, ще се нараним. Няма да искаме да се справим с това. Може да се откажем дори от църквата. Или пък просто в даден момент ще отклоним от пътя и ще отидем в света. И ще почнем да си вършим нашите неща. Защото не сме стигнали до това познаване на Бог, каквото Той иска да имаме с Него, за да може каквото да дойде в нашия живот, ние да се справяме. Независимо дали ще трябва да чакаме за някои неща. Ако искаме нещо и Бог не ни го дава веднага, може да ни е дошло правилното време. Трябва да чакаме. Обаче Той няма да ти каже, чакай една година. Той ще каже, чакай. Може да не ти каже колко време трябва да чакаш. Или пък ако ти каже, не, това не е добро за тебе, което ти искаш, нали, ти да се довериш, да кажеш добре. Просто тук сега ще прочетем тези примери и после ще прочета и други неща, които съм си отбелязала. Защото поради нея за старовременните добре се свидетелстваше. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово, така че видимото не стана от видими неща. С вяра Авел принесе на Бога жертва по-добра от Кайновата, чрез която за него се засвидетелства, че е праведен. Понеже Бог свидетелства за даровете му и чрез тази вяра той след смъртта си още говори. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и да не се намери, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване бе засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. С вяра Ной, предупреден от Бога за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. И тук сега и за Авраам пише. С вяра Авраам послуша, когато бе повикан, за да излезе и да отиде на едно място, което щеше да получи в наследство и излезе, без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда и живееше в шатри, както и Исак и Яков, наследниците, заедно с него на същото обещание. Защото очакваше града, който има вечни основи, на който архитект и строител е Бог. С вяра и сама Сара доби сила да зачени в преминала възраст, понеже сметна за верен този, който бе дал обещание. Затова само от един човек и той замъртвял се народи множество, колкото небесните звезди и като крайморския пясък, който не може да се изброи. Всички тези хора умряха в вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанията, но ги виждаха и поздравиха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришълци на земята. Въпреки че са имали такава вяра, те не са го видяли всъщност някои от нещата. Някои от нещата те са знали, че ще се случат, но не са го видяли. И въпреки това не са спряли да се доверяват и да уповават на Бог. А онези, които говорят така, явно показват, че търсят свое отечество. И ако наистина говорейки така, те са пазили в себе си спомена за онова отечество, от което бяха излезли, щяха да намерят случай да се върнат. Но на дело желаят едно по-добро отечество, т.е. небесното. Затова Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог, защото им е приготвил град. С вяра Авраам, когато го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва. Мога ли ти го каза това? Нали? Да, онзи, който беше получил обещанията, принасяше единородния си син, онзи, за когото беше казано, по Исак ще се наименува твоето потомство. Като разсъди, че Бог може да възкресява от мъртвите, откъдето и по един начин на възкресение го получи обратно. С вяра Исак благослови Яков и Исав, даже за бъдещите неща. С вяра Яков на умиране благослови всеки от Йосифовите синове и се поклони на Бога, подпирайки се на върха на тоягата си. С вяра Йосиф на умиране спомена за излизането на израелтяните и даде поръчка за костите си. С вяра, когато се роди Моисей, родителите му го криеха 3 месеца, защото видяха, че беше красиво дете и не се бояха от царската заповед.
С вяра Мойсей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Всички тези неща и всички примери на мъже и жени в Словото, които са били, те наистина са имали тази вяра, която ние трябва да имаме днес, за да може и ние да сме угодни на Бог по този начин, за нашия живот, за нещата, които ние трябва да преминаваме през тях, за едно или за друго нещо, без значение какво ще е това нещо. Те за този пример. После ще кажа другите неща. Като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше да бъдещата награда. С вяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото издържа като човек, който вижда невидимия. С вяра установи паската и поръсването с кръвта, за да не се допре до тях този, който погубваше първородните. С вяра израелтяните минаха през Червеното море като по сухо, на което, като се опитаха, египтяните се издавиха. Чрез вяра Ерихонските стени паднаха след 7-дневно обикаляне около тях. С вяра Раав блудницата не погина заедно с непокорните, като прие съгледвачите с мир. И какво повече да кажа, защото няма да ми стигне времето да приказвам за Гидеон, Варак, Самсон и Ефтай, за Давид, още и за Самуил и пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затваряха устата на лъвове, угасваха силата на огъня, избягваха острието на меча, оздравяваха от болести, ставаха силни във война, обръщаха в бяг чужди войски. Жени приемаха мъртвите си възкресени, а други бяха мъчени, защото за да получат по-добро възкресение, те не приемаха да бъдат избавени. Други пък изпитваха присмех и бичувания, а още и окови и тъмници. С камъни биваха убити, с трион прирязани, с мъки мъчени, умираха заклани с нож, скитаха се в овчи и кози кожи и търпяха лишения, бедствия и страдания, т.е. за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините и планините, по пещерите и рововете на земята. Но всички тези, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието им, за да не би да постигнат съвършенство без нас. Защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Да. И всичко това, всички тези, толкова много примери прочетохме, те са били наистина хора, които са търсили Бог. Но аз мисля, че има още нещо, което е в основата на това да търсим Бог. Нали? Защо ние искаме да търсим Бог? Смятам, че любовта към Бог е нещо, което трябва да ни тласка към взаимоотношения с Него. Защото когато обичаш Бог, ти го познаваш и ти го обичаш, тази любов тя те кара ти да преминаваш в едни по-близки и по-близки взаимоотношения с Него. Не просто чисто религиозно, нали, днес сега ще се прочита, ще се помоля тук молитвичката, нали, не така. Но вярвам, че този, който наистина обича Бог и е разбрал Бог от какво го е освободил, от какво го е избавил, какво може да направи Бог за него, той наистина обича Бог и тази любов е тази любов, любовта, която го кара той да се приближава при Бог и да го познава все повече и повече. Така че смятам, че любовта е в основата на нашите взаимоотношения с Бог и така трябва да бъде, защото имаме цяла една глава за любовта в Коринтяни. Така, всички тези стихове ги прочетах, защото значи вярата за какво води? Убеденост в духовните реалности. Второ, води до праведност. Трето, търсиш Бога. После, разчита на Неговата доброта. Има увереност в Словото Му. Покорява се на Неговите заповеди. Направлява живота въз основа на обещанията Му. Отхвърля духа на настоящия свят. Устоява в изпитание. Благославя следващото поколение. Отказва да участва в удоволствията на греха. Издържа на преследване. Върши мощни дела на правдата. Страда за Бога. Не се връща в онова отечество, от което бяха излезли, т.е. в света. Остава при Бога. Всички тези примери, които са ни дадени в Евреи, ни помагат
точно това, нали, ние да живеем по този начин. Тази вяра, тя е дадена като пример, не просто за да кажат колко са били прекрасни, нали, те там. Едно време те са нямали нашите проблеми. Ние сега в такъв свят живеем, тук в интернет, навсякъде, нали, всичко ние не можем. Те са били различни. Не. Това е оправдание само. Не е така, защото наистина Бог е същия. И ако наистина имаме взаимоотношения с Бог и търсиме и разбираме това, Той ще ни прави да живеем точно по този начин, както и те са живяли. Съответно, нали, в нашия живот, с нашите проблеми, с които ни се сблъскваме, с какво ние трябва да преминеме. Ако трябва да преминем през гонение, да го преминеме. Ако трябва да преминем през отхвърляне, да го преминеме. Ако трябва да преминем през нещо хубаво, също да го преминем, нали? С радост и благодарност. Да не си мислим, колко съм невероятен, добре, че съм аз. Да си пишем заслуги. Така че, каквото и да ни се случва, и, нали, за мен е пък най-интересно това, нали, да се приемаш като пришелец на тази земя и да не гледаш на благата и на материалното в този свят по този начин. За мен това е така, как да кажа, трудно достижимо, когато нас заобикалят, нали, толкова неща и ние в нашия свят живеем, нали, консуматорски свят, имаме толкова много неща и е много трудно да го пренебрегваш това и да казваш, дали ще го имам или ще го нямам, няма значение. Важно е Бог да има. И, нали, да живея с Бог и както Той иска от мен, а не другото. Това също е, за мен пък казва, че много така, да кажеш, аз съм пришелец на тая земя. Това също е въпрос на израстване за мен и на доближаване до Бога и да разбереш кое наистина има значение. И на това да отдавате значение. И така, това е общо дето, нали, за вярата и за делата. То е взаимно свързано. Кое е важно? Вярата или делата? И двете. Вярата, после делата. И двете, смисъл, и двете. Кое е първо? Да, и двете са важни. Вярваш, че какво разбра? Кажи ми сега нещо, което не ти е ясно. Няма. Всичко ти е ясно? Да. Еми ти?